Продължаваме тази страхотна неделя със среща с човек, който аз познавам от много време. Имам огромно доверие в нея. Тя е лекар, дерматолог и я познавам от това, че съм се доверила тя да се грижи и за моята визия и за това как аз възприемам нещата по най-добрия начин. Виждала съм я как го прави и с стотици други хора. Изключително ми е приятно, че при мен днес е доктор Камелия Приседашка. Ками, здравей! Здравей, Славена! Много благодаря за поканата. За мен е изключително удоволствие и го приемам не като интервю в телевизия, а го приемам като все едно сме отишли на кафе. Време да се видим. Да, време да се видим. Което... Си обещаваме, да, но не стигаме до там. Не стигаме. Аз директно минах на ти с цялото ми уважение към теб и с искреното ми извинение към всички пациенти, които в момента се наложи да си отложат часовете, за да можеш да отделиш време. И аз се извинявам на моите пациенти, че трябваше да отложим часовете, но и този разговор не търпеше отлагане. Да, защото ти ще ни споделиш много ценни и важни неща, които могат да бъдат полезни на хора, които все още не са стигнали до професионално мнение, не са имали възможността да отделят времето, така че директно започвам с теми, които според мен са много актуални, така да ги нарека. Ти си един страхотен професионалист и при теб идват много и различни хора с различни казуси, проблеми, защото към днешна дата се възприема едва ли не, че дерматологията е само разкръстителни процедури, а това не е така. Разбира се, това не е така. За съжаление, някои от по-младите колеги започват да специализират дерматология именно за да правят разкрасителни процедури. При нас, ние когато започвахме да се учим на дерматология, когато кандидатствахме да бъдем кожни лекари, не съществуваше понятието естетична медицина или ако е съществувало, ние тогава не знаехме за него. И всъщност е много важно лекарите, които се занимават с естетична медицина, да се учат на дерматология, защото те трябва да познават тъканите, да познават слоевете на кожата, да познават как ще реагира дадена кожа, какъв тип е кожата, какво ще се случи, ако направят дадена процедура. И аз смятам, че кожните лекари да са на изчезване, да, общо взето. Затова в моята практика имам не само естетична медицина, не работи само естетична медицина, а прави и доста прегледи за кожни заболявания, за да можем да консултираме и да насочваме пациентите в дадените звена. Аз, между другото, за да не съм голословна, ще дам пример със себе си. Когато аз, ти знаеш, моите желания са да се придържам към по-естествена визия, ти абсолютно перфектно ми препоръчваш това, което да правя като процедури, за да мога да вървя в тази посока. И в началото, когато стартирахме, аз ти казах, аз имам псориазис. Спомняш ли си? И, ти казах, искам да освежа вида на кожата, но нали, да не се променя. И ти тогава ми каза, че скин бустерите, мисля, че аз си го казвам, може би не по най-точния начин, ти ще ме поправиш, които все пак стимулират по някакъв начин на... Скин бустерите са продукти за дълбока хидратация на кожата, но те... Ти ме спря от нещо, защото ми каза, че може да стимулира така, че да се появят петънца по лицето, ако се раздразни и така нататък. Имаше нещо, което... Като цяло, лазерите по някой път не е много добре да се правят при пациенти с псориазис или с кожни заболявания, които биха се активирали или които биха се появили на места, на които досега не са се появявали, чисто от травмата. Тоест, травматични процедури при теб не трябва много да се правят, защото самата травма може да доведе до появата на лезия, която е от кожното заболяване. Има такива заболявания в дерматологията, които се появяват от травма, от причинена травма. Дали ще отрастване, ожулване, падане и така нататък, може да се появи такава лезия на мястото на самата травма. За това, може би съм те спряла от някакъв тип травматична процедура, но процедури, които стимулират производството на колаген, които хидратират кожата в дълбочина, не биха ти навредили по никакъв начин, напротив, биха били в полза при твоето състояние, защото при хидратация на кожата, всъщност тя няма да
образува тези лези по лицето. Точно така, но ето аз това го давах като пример, че хората, които се занимават с естетична медицина, процедури и така нататък, задължително трябва да бъдат дерматолози. Абсолютно. На първо място, за да са запознати, да, какво може да предизвика нещо и до каква реакция може да доведе. Те могат да бъдат и пластични хирурзи, могат да бъдат и лицево-челюстни хирурзи, но трябва да познават добре тъканите, да познават слоевете на кожата и на подкожните тъкани, така че да могат да се справят с всякакви ситуации. А какво е твоето мнение в това, дали хората към днешна дата, понеже малко преди това бяхме застъпили темата, има ли едно избързване в гонене на времето или пък закъсняване с някакви конкретни процедури? Къде се движим? Какви са твоите наблюдения? Напоследък много по-ниска е възрастовата граница на жените, които за първи път посещават дерматолог. Те искат да се научат да се грижат на първо място за повърхността на кожата си, да имат рутина, да имат грижата, да знаят какви кремове да използват, какви почистващи продукти да използват и вече съответно да им бъдат препоръчени и подходящи процедури, така че те да забавят времето наистина, което е хубаво, защото тяхната кожа ще остарява по-бавно. Това, което ми прави впечатление, че младите хора, много от младите хора, между 20 и 30 години не пият, не пушат, защото смятат, че по този начин... Каме, ти с какви хора комуникираш? Аз имам точно обратните наблюдения. Сериозно? Наистина, да. Просто искат да съхранят кожата си. Вече тенденцията е да спрем алкохола, да спрем цигарите, за да можем да съхраним колагена в кожата си, да остареем по-бавно, защото алкохола и цигарите водят до забавяне производството, да, и преждевременно състаряване. Затова наблюдавам и тенденция точно в младите хора да искат да правят превенция от остаряването. Затова и когато един млад човек между 20 и 30 годишна възраст казва: аз искам да направя превенция на мимическите си бръчки, аз не отказвам да направя ботокс, защото този човек не иска да остарява с тези бръчки. Ако той не е сигурен в това нещо, аз никога не бих направила такава стъпка към него. Нали? Не бих му препоръчала. Всичко трябва да е внимателно премислено и пациента да го иска. И той да знае как иска да остарява. Но има и такъв тип пациенти, които досега не са се грижили, а всъщност са на една средна възраст, която вече се виждат белезите на остаряване. Не, те са не само динамични, но вече и статични, бръчките. Има отпускане на кожата, отпускане на тъканите. И в един момент те стават на 50 и казват: аз трябва да се погрижа за себе си. Но това вече е доста трудно да се случи. Тоест, за да се погрижат за себе си, да изглеждат като на 40, тоест да върнат времето назад, е много трудно. Тоест, необходими са много повече методи да използваме, за да върнем тяхното време, тяхната кожа, да я подобрим, да изглеждат по-добре в кожата си. Наистина, моята работа и това, което аз искам за моите пациенти, е те да изглеждат и да се чувстват добре на възрастта, на която се намират, без да изглеждат изкуствено, без да изглеждат с прекомерно големи форми и да променят индивидуалния си вид, но просто да изглеждат естествено и да се чувстват добре на възрастта, на която са.